Идеята на общината е педиатрията да бъде преместена на 9-я етаж в сградата на Русенската болница, а нейното място да заеме отделението по кожно-венерически болести. Ако предложението се реализира, лечебното заведение ще получи 9-я етаж от сградата, а комплексният онкологичен център ще бъде ощетен, тъй като неговите отделения по онкохирургия и онкогинекология няма да могат да се помещават повече там. През ноември на свое заседание съветниците ще решат съдбата на 9-я етаж и част от партера, който сега се използва за операционна. Там намерението е да бъде разположено новоразкритото отделение по кожно-венерически болести. Трябва ние да сме си готови с ремонта в кожния диспансер. Там инвестицията никак няма да е малка. Тоест да не стане така, че да си затриме една част от дейността, защото нали, трябва да се настанят децата от, мисля, че до майка и дете, които дома го затварят до края на годината. Общинските съветници ще обсъждат на 9-я етаж да се преместят и недоносените деца от дом майка и дете след закриването му. В момента детското отделение е разположено на 2-я етаж в старата сграда на болницата.